Все повече ученици са подложени на словесна агресия в училище. Още по темата след минути. Добър вечер, вие сте с новините на TVN, аз съм Илана Ангелова. Лекарската професия, съдба или призвание? Пчеларите от Добруджа казаха не на пестицидите. Все повече ученици от Добрич споделят, че са подложени на словесен тормоз в училище. Това показва анкета, направена сред близо 400 ученици между 8 и 14 годишна възраст. По думите на децата, най-често агресията се проявява в училищния двор. 19 от анкетираните деца споделят, че са тормозени ежеседмично, 34 по-рядко, съобщи заместник директорът на основно училище Христо Ботев – Добрич. Анкетирането беше извършено през февруари по повод седмицата срещу агресията в училище и тепърва ще бъде представено на педагози и родители. В училище децата отбелязват, че най-вече са подложени на различни разновидности на вербалния тормоз. Дразнене, обиждане, измислене на прякори. В случай на физически тормоз, проявите са еднократни, както са отбелязали нашите възпитаници, и са по-скоро в рамките на един път в месеца като проява на някой от децата. По-големите бият по-малките. Понякога, ако аз си набият. Най-често мястото, където децата влизат в конфликт, е дворът на училището. Това наложи и всъщност ще наложи ние да помислим за подобряване на действията ни относно организацията на охраната на двора на училището. Хората, с които децата споделят, че са станали обект на тормоз, на първо място са родителите и приятелите, два след това учителите. Сред доверените им лица са и педагогическите съветници, с които споделят училищните си конфликти. Повечето деца обаче ги търсят за семейни проблеми. Отсъстващи родители, децата много трудно преживяват разделата с някои от родителите за разделени семейства. Имат нужда да поговорят и да споделят с някого. Пчелари от Добруджа казаха не на пестицидите. Те се събраха пред областната администрация в Добрич, за да изразят недоволството си от промените, направени от служебното правителство, които разрешават употребата на най-опасните пестициди. Пчелари от Добруджа излязоха на протест пред областна администрация днес. Те се обявиха срещу употребата на неоникотиноиди, които са вредни както за пчелите, така и за хората. Ми породи го, че наскоро служебното правителство одобри промяна в наредба 10 и разреши използването на пестицидите, системни инсектициди от класа на неоникотиноидите. Засяга нервната система на пчелите, спира действието на нервните импулси, предизвика парализа и смърт. Пчелите почват да се гърчат и целият кошер умира. И е болно да гледаш как пчелите се гърчат пред кошера, дезориентирани, и за няколко година целият кошер загива. Никотиноидите се използват най-вече сега при цъфтежа на рапицата. Тогава е най-критичният период за нас. Мисля, че беше миналата година, когато в Балчишко към 1000 кошера бяха унищожени. Протестиращите се надяват някой да чуе исканията им. Надявам се просто да го спрат, да слушат работодателите, защото ние сме техните работодатели. Аз и всички хора сме работодателите на тези хора. И те са нашите работници. Не могат работниците да взимат решение от страна на работодатели. Да, те могат да го предлагат, но не могат да го взимат. Ние сме хората, не те. Ако те не го послушат, това е много лошо. Протестът днес е национален и пчелари от цялата страна изразиха недоволството си срещу употребата на най-опасните пестициди. Преговорите между синдикалните организации и ръководството на Шуменската болница не са довели до споразумение. Ако до седмица няма решение за исканите увеличения на заплатите на медицинските лица, е възможно да се стигне до стачка в лечебното заведение. Все още не е постигнато споразумение между ръководството на многопрофилната болница за активно лечение в Шумен и синдикатите относно условията за труд в болничното заведение. Преди дни директорът на болницата, доктор Атанас Атанасов, е провел среща с синдикатите, на която е направил предложение. Според него в три стъпки може да бъде увеличена заплатата на работещите в болницата. Това е нещото, което към момента може да бъде изпълнено. Единственият вариант за промяна на това нещо е вътрешно преразпределение на тези пари. Тоест да не е
толкова на лекар с две специалности, а да е по-малко и да е повече на сестра. Тяхното искане, което беше представено в февруари месец и което ние поемаме ангажимент до края на годината да изпълним при тези проценти на увеличение на приходите, изисква месечно над 137 000 лева за персонал допълнително. От синдикатите не са приели предложението, а са излезли с ново такова, което трябва да се разгледа от ръководството до 12 април. Ако до тогава няма нова среща или не се стигне до споразумение, медиците ще започнат процедура по обявяване на стачка. Че не е толкова важно нашето предложение като суми, важен е погледа и философията на това, което той предлага и това, което ние предлагаме. От страна на работодателя предложенията бяха, че синдикатите трябва да мотивират работещите да постигнат по-високи резултати в болницата, за да могат да се постигнат или какви си нива на работните заплати. Аз недоумявам като дългогодишен синдикалист и като човек, който има опит някакъв от управление, как може синдикатите да поемат такъв ангажимент. Днес трябваше да се проведе общо събрание на болницата, на което да се приеме програма за оздравяване на лечебното заведение. Събранието обаче се отложи, тъй като освен представителя на държавата, нямаше представители на никоя от общините акционери. То ще се проведе на 24 април. На днешния ден отбелязваме Международния ден на здравето. Празник имат всички лекари, медицински сестри и фармацевти. 7 април е обявен за Ден на здравето още през далечната 1948 година, а у нас се отбелязва за първи път 20 години по-късно. Какво е да си лекар и ежедневно да спасяваш животи? Вижте в следващото видео. Вече 28 години Ева Цонкова е отдадена на лекарската професия. Разказва, че за нея изборът на медицина идва случайно, след като първоначално искала да следва филология, но приятели я подтикнали към лекарската професия. Получава подкрепа и от своите преподаватели. Ева Цонкова избира педиатрията случайно, а към нея я насочва тогавашният директор на болницата доктор Евгений Назаров. Като млад лекар исках да си виждам резултатите от труда. Много е важно професията да ти носи удовлетворение. Когато лекуваш едно дете, в огромния процент от случаите си виждаш резултатите от труда след няколко дни. Докато лекувайки един възрастен човек с хроничните си заболявания, по-трудно човек може да получи удовлетворение от излекувания пациент. Сред най-трудните неща в работата и с малките деца е да спечели доверието на родителите. Допълва, че често се поставя на тяхното място, защото самата тя е родител. Категорично е, че професията отнема много, но и дава немалко. Излекуваното дете е най-голямото удовлетворение за педиатъра. Усмивката на детето, спокойствието на родителите, това нещо не бих могла да го сравня с нищо. Започва изрязването на акациите по пътя между Добрич и Варна. Това съобщиха от Държавното горско стопанство. Оттам уточниха, че като цяло състоянието на Добруджанската гора е добро, но все пак се нуждае от обновяване. Полезащитните пояси в Добричко се обновяват, затова има отворени пространства в тях, коментира Ренета Назарова, заместник директор на Държавно горско стопанство Добрич. От тях се изрязва акацията, която се прави през 20 години, уточни тя. Акацията е такъв дървесен вид, че след 20-30 години тя започва да съхне и не може да се възобнови. Докато като я отрежем, примерно на 20 години, тя се възобновява издънко и прави чудесни пояси. Нерядко обаче има и случаи на незаконна сеч. При нас нарушенията са единствено само от граждани, които са закъсали за дърва, рядко са такива, които режат и продават. Проверките се извършват от подвижни групи съвместно с полиция и горски инспектори. Има наложени множество санкции, а срещу някои нарушители са повдигнати обвинения и издадени присъди. Охраната на горите е много тежко задължение на Държавно горско стопанство, коментира още Назарова. 446 проверки са извършили горските стражари от 27 март до 4 април. Съставени са 6 акта и 7 протокола по закона за горите.
Неправилна маневра предизвика лека катастрофа край зала Плиска в Шумен. Инцидентът стана около 13 часа близо до един от светофарите на булевард Симеон Велики. Автомобилът се е движил в посока квартал Тракия, когато отстрани се е преструил друг автомобил, за да завие на светофара. Жената зад вулана опитала да избегне удара и завилата към разделителните решетки и качила колата си на бордюра. За щастие инцидентът се размина без пострадали. Иво Папазов и Бряма ще бъде специален гост в неделя в Шумен. Повод за гостуването му е отбелязването на Международния ден на ромите на 8 април. С голям концерт в събота ще бъде отбелязан Международния ден на ромите в Шумен. Оркестъра на Иво Папазов, да, който ще така имаме удоволствието да посрещнем в Шумен и чрез така договореност с него да се наслаждаваме на това, което той показва пред публика. Тези събития ще се състоят на Шуменско плато начало 19 часа пред посетителския център на паметник 1300 години България. Това е на паркинга. При лошо време концертът ще се проведе в Младежкия дом от 17 часа. Празникът по традиция ще бъде отбелязан и с конкурса Мис и мистър Рома 2017. Международният ден на ромите е съпътстван и с други прояви. В шуменския квартал Витоша и в село Ивански се раздаваха образователни материали, а здравни медиатори провеждаха разговори с общността. Това става възможно по проект на община Шумен, взаимодействие с общността, фактор за по-добро бъдеще и успешна интеграция, който е част от българо-швейцарската програма Здраве и образование за всички. Цените на основните хранителни продукти и тези на битовите услуги ще се повишат драстично, ако Комисията за енергийно и водно регулиране приеме новите цени на ток, вода и газ. Това заяви в интервю за ТВН Емил Георгиев от Федерацията на потребителите, един от участниците на протестите в София и страната. По думите му, държавните чиновници изпълняват политическа поръчка, а нямат икономическа логика за ценовия скок. Ако не се увеличи цената на газта, няма предпоставки за увеличение цената на енергията, но те са свързани в момента и няма логично обяснение най-вече защо. Защо се повдига цената на газта? Парадокс е този, че Булгаргаз, който отчита печалба, официално вече се знае, 56 милиона за 2016 година и разпределя дивиденти около 17 милиона на БЕХ, Български енергиен холдинг, искат увеличение на цената на газта с 30%. И тези пастори, аз така ги наричам от КЕВР, проявиха невероятна милост към българските потребители. Вместо с 30 предлагат увеличение на цената с 29,6%. Това ако не е гавра с българина. Цялото интервю на Асен Иванов с Емил Георгиев очаквайте утре от 20 часа и 30 минути в предаването Детектор. Това беше и по-важното от деня в новинарската ни емисия. Повече за това какво се случва в региона и страната ще намерите на нашия сайт TVN.bg. От екипа ни и от мен Йоан Ангелова, спокойна нощ. Останете с програмата на TVN.